Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. В моя канал Тото. Вече прозвучава нелепо, нали? Всичко е около мене. Да, но не е. Много добре знаете, че предаването при Тото го правим само заради госта и само да видите вие Джанам, с кой си разговарям. Ето това е много важно. Днешният ми гост, аз съм гледал едно така симпатично интервю с него, в което той казва, че подготвените въпроси, изобщо подготовката за разговора понякога, че даже в повечето пъти тя е изключително ненужна и даже нелепа. Защо? Защото най-силното качество на един журналист е да слуша. Аз съм бил на гости при него. Време той да бъде на гости при мен. Той ме е изслушал. Време аз да го изслушам. Предполагам, че всички вие, понеже виждате заглавието, няма какво да криеме, предполагам, че знаете какво ще го питам. Предполагам, че и вие знаете, че има нещо, което искате да чуете конкретно. Но знаете ли, че това е един от хората, които може да разказва вицове най-добре? Ето това, примерно, не го знаехте. Ами ако аз искам да си говорим за това, ако за мен езотериката мога да отида под ягодите, ако искам да си говорим просто майтапи, вие за какво сте тук? Вие сте тук само за едно единствено нещо. За да гледате и слушате човека, който е Майкъл Джексън. Майкъл Джексън и Елтън Джон на залите. И хората за него правят всичко. Абе, Тото, що му викаш Майкъл Джексън? Ще разберете в разговора. Посрещнете при мене човека, преродил се 20 000 пъти. Човека, който аз имам доказателство днес, че е рептил. И той няма да се скрие. При мен е той. Вашия Майкъл Джексън. Стойчо Керев. Благодаря чисто. Ето такова ти липсва на теб в твоето предаване. Представя си как сядате, там с някой ще говорите сега за регресия. Пичове, вие стоите така. Ти смяташ ли, че външните белези на човек изобщо могат под някаква форма да бъдат очертани спрямо животът му? И той, не! Ето това ли съм в твоето предаване? Ето, водички. Сега... Дайте ми още една чаша вода. Изчакайте малко. Виждаш ли какво става, когато не гледаш предаването, в което отиваш на гости? Напротив. Направил съм си труда, но... Не го очаквах. Е, много се радвам, че си дошъл. Много благодаря ти, че за сетен път ми обръщаш внимание. За мен е повече от удоволствие. Както се казва, ние с тебе сме приятели, и то духовни приятели. Надявам се. Аз нямам по-истински разговор, по-открит разговор в последната една година на темите, на които разговарям, отколкото с тебе, и съм много открит. Не те бодалкам в никакъв случай. И знаеш ли защо? Хората често не си дават сметка колко много се крие в един млад човек, вътре в него. И когато това започне да се разкрива люспа по люспа, започват да си питат, абе, аз дали наистина го познавах Тото? Аз дали наистина знаех кой е Тото? И защо той пише точно този текст сега? И ми го слага на масата. И с тези... прави тази музика. Аз си мисля, че има нещо, което отива отвъд. Знаеш ли? Най-вероятно си го спомнеш, но аз си го спомня много. И го спомням много отчетливо. Ти ми звъниш, за да ме поканиш на гости в твоето предаване. Което аз знам, че това е прецедент, защото ти си имаш екип гости за тази работа. И самия факт, че ти се навид, ти да ми звъниш, беше вау. И аз гледам телефона си, имах едно Truecaller апликация. Нямам ти номера, ама пише кой е. И гледам такъв Стойчо Кереш. Да, добре. Да, някой пак някакви глупости. Викам, аз ще дигна, ние снимаме клип на една песен на Рамбо. Толкова просташка песен. В един момент Стойчо Кереш. Дигам, аз казвам, мало да. Здравей, Стойчо Кереш. И аз така викам, не, това не е възможно. Това вече е майтап. И каже, така и така, искам да те покана в моето, моето предаване, новото познание. И аз такъв, ама добре, защо съм ти аз?
И ти ми кажеш, според мен, вие, Скандал, сте най-добрият пример за сбъдване на американската мечта в България. Абсолютно вярно. Аз бях тотален шок. Абсолютно вярно. Бях в шок не само от твърдението ти, а от факта, че ти го казваш. Бях такъв, това тук най-вероятно е много добре направено за връщане на сладко отмъщение. Имам, това е изключително добре направено. Помислих си, наистина си помислих, че е майтап. Не. И ще ти кажа защо. Вашата музика, знаеш, че я слушам, знаеш, че ви гледам в YouTube, вашата музика води до това да накараш аудиторията да се замисли. След ваша песен не можеш да не се замислиш. Ако сте най, както ти се изрази, просташката да е, ти се замисляш. А много малко хора днес си дават сметка, че всъщност вие сте изразители на едно поколение, което отиде отвъд музиката. И го казвам напълно открито. Срещу тебе стои толкова обигран телевизионен водещ, че ако искам да те бодалкам, ще те бодалкам. От днес, та чак до следващия вторник. Но аз не го правя поради една единствена причина. Вие сте тези, които носят дъха на истината. Стига с нас. Добре, стига с вас. Умолявам те. Има едно нещо, което предполагам, че и те биха били много заинтересовани да видят. Аз първо искам да го пусна, а после да го коментираме. Добре. То не, че чак па толкова ще коментираме. Тук ще кажа, човек, че кой знае какво ще правим. Е, това искам да видим. Окей. Това е доказателство, че ти си рептил. А интервюто ми с Тодор Живков. Едно, че е велико интервю. Друго, че сега си по-млад от тогава. Вярно е. Което е тотално необяснимо. Как така си по-млад от 97-ма? Сега си по-млад. Знаеш ли, аз съм рептил. Да! Открихме го! Открихме! Има един велик момент тук. Ама наистина много велик момент. Той... Не мога за вас, момче. Как стана, викаш? Какво ми се случи? Тази част е велика. Къде попаднах? Нали така? Ама абсолютно, да. Да. Но сега ще ти кажа къде. Виж сега. Да. Това е велико. Какво говорите на тези зрители, които ни казаха, че не искат да ви виждат на екрана? Как не искат? Които не искат да ви виждат на екрана. Цак! Човек, сега ще ти обясна. Сега ще ти го обясна. Знаеш ли защо? Защото това е Бай Тошо, последното му последното интервю, така излезна, да. Последното интервю, велико интервю, да, за което велико интервю, да. Но този момент. Какво ще кажете на зрителите, които не искат да ви виждат на екрана? Той замисли, как не искат? И ти му повтаряш въпроса и заставаш така. Е, точно такова. Абе, ти иска да избегаш. Ама аз няма да избегаш. Фанахте. И му го повтаряш със самоудоволство. Не иска да те виждат на екрана, бе. Това е. То момент е велик. Ти знаеш, че това интервю е може би най-гледаното в историята, да, на интервютата в България. Това е велико интервю. Между другото, Кева го уреди. Не съм го уреждал аз. Кивор, Кивор, Кем, да. Да. Кева го уреди. Голям приятел и голям учител. Важни ли са учителите? Опа! Сериозен въпрос. Много са важни. Много. И както Буда е бил важен, както Христос е бил важен, както учителят ти по математика е бил важен, както нашите учители в гимназията са били важни, да, без учител ти просто не можеш да продължиш. Ако щеш дори в музиката, ако щеш дори в най-обикновеното правене на нещо човешко, учителят е този, който съгражда. А знаеш какво друго съм си мислил по тази тема? Питай. Учителя ли си избира учениците или учениците избират учителя си? Защото има случаи, в които учителя изобщо не говори на учениците си, на дадените хора. Те може изобщо да не са му ученици. Ти какво мислиш? Аз мятам, понякога, аз например за мен, за мой учител, дори ти си мой учител. Но ти, но, ето виждаш ли, но ти не знаеш, че си. Благодаря ти. Но ти не знаеш, че си мой учител. Вече знам. Е, дадено не знаеше. Не знаех. А душата знае ли го според тебе? Душата усеща ли, когато един ученик срещна учител? Вярваш ли в душата? Вярваш ли в съществуването на душата? Много, разбира се. Та какво друго съществува?
Ако послушаш душата си, тя какво ще ти отговори? Ма интервюто аз го водя. Да, така е. Ти го водиш и до сега. Да. Аз смятам, че е така. Но ми е интересно, ти като човек, който е имал много учители, дори и самия ти каза за Буда и за такова. Буда не е бил учител за тебе. Ти си го избрал да бъде твой учител. Напротив. И той ме е избрал. С една дума. С един текст. Учителите не избират. Чуто, прочетено, изречено на глас. Те не избират. Те избират нас. По един невидим начин. Ние просто потвърждаваме този избор. Учител твой е бил Кивор Киворкян в журналистиката. Да говорим за нея. Как попадаш ти по това време в телевизията Майка и то никъде да е човек, а във всяка неделя? Тук изобщо не говорим за... То не, че тогава по това време има много избор къде да попаднеш, но специално там. Защо ти? За нас, рептилите, няма невъзможни неща. Е, за това говоря, за това хумор. Защо? От Търново? Как така се случи това? Търново завърших, дойдох в София и в София започнах работа в Гласа на Америка, в радиостанцията. Така, моя приятел Игор Марковски напуска всяка неделя по някакви лични причини. И изведнъж аз отивам съвсем случайно при Кево, за да му занеса една касета с някакво пилотно предаване. И той ме вижда и ми вика: ела в събота да изпием по едно кафе в японския хотел. Викам, добре. А ти познаваш ли го преди това? Не. Отивам по заръка да занесеш епизод. Да занеса епизод. Отиваме в японския хотел в събота, да. Т.е. аз по-рано, около 10-на минути. Тогава мобифони имаше, така им казвахме. Чакам 10, 15, 20 минути. Чакам го час, той след час идва, носи една много хубава кожена чанта, хвърля на сепарето, сяда срещу мен, поглежда ме и казва: утре водиш всяка неделя. Заклевам се. Кажи, бе! Заклевам се. А ти преди това някакъв телевизионен експириенс? Били само радио? Преди това съм водил заедно с Емо Розов и Алис Крайчева. Водих малко рубрика за кино. Да. Да. Малко имам предвид 15-на минути. Най-вероятно там ме е видял Кел. И истинах. Да, ти как отговори на това? Тъй като хората, които ме познават, знаят много добре, че не се притеснявам от това да бъда директен, прям, открит. Само го погледнах и казах: добре, Кео. Той не го очакваше и каза: окей, гости са тези и тези. До довечера чакам на мейла по 120 въпроса за всеки. 120 въпроса? За всеки. И така е било през всички години, през които съм водил всяка неделя. 120 въпроса за всеки, като ти задаваш не повече от 15. В предаването на човек. Имайки 120 означава, че си подготвен. Не е нужно. Да. Имайки означава, че си подготвен. И то много. Подготвен. Много. Съвременната журналистика е еманация на красота, чар, но в много редки случаи на подготвеност. Журналистиката от онова време беше преди всичко журналистиката на подготвения. Този, който може да отиде отвъд. И ако аз сега искам да те поставя в неудобно положение, ще ти задам точно 3 въпроса и ти ще изпаднеш в такова неудобно положение. Искаш ли да опитаме? Що не? Аз мога да го изрежа винаги. Между другото, като казваш... Значи няма това... да опитваме. Да, що викаш, е съгласен, значи не става. Да. Ето това е твоя сайт Арк, ваш, да кажем. Да. Вашия сайт Арк.бг. Да. Ето тук има публична изява и харизма. Да. Каква част ли е от модерната журналистика? Това не е само част от модерната журналистика. Харизмата преди всичко е част от модерния, бих казал дори, много нашумял начин на правене на публичен бизнес. Без значение дали ти си автор на книга и я представяш, без значение дали ти си изпълнител. Това е частта, която подсказва
Какви са твоите настроения, нагласи, виждания? Какво очакваш ти от света? И защо в един миг искаш да му се противопоставиш или искаш да вървиш с него? Да. Харизмата преди всичко е да накараш другите да вървят с теб. Да убедиш другите да ти угаждат. Да убедиш... Да. Да убедиш колегите си да направят онова геройство, което те все се спират на него. Което се не достигат. Да. Да. И когато направиш това, ти разбираш колко силно е това оръжие. Колко му гъсто е то. Един президент няма ли харизма да отива по дяволите? Един учител няма ли харизма да отива по дяволите? Ето това трябва да се говори много. И затова тези курсове помагат на хората да бъдат истински харизматични, а не фалшиво харизматични. Фалшивата харизма се усеща още на 10-та минута, повярвай ми. Харизмата учи ли се или се до усъвършенства? Първо, искам да кажа нещо изключително важно. Харизмата е това, което ни дават нашите, как да се изразя, трябва да намеря много точна дума в случая, за да не подведа никой. Харизмата е това, което ни дават нашите отвъдни учители. Чрез харизмата ние общуваме с отвъдните светове и го пренасяме в общуването си в този свят. Отвъдния свят винаги носи със себе си една магичност. А ако ти се умееш да пренесеш тази магичност в един материален свят, да направиш така, че думите ти да бъдат като вълни, които влизат в сърцето и душата на хората, които са срещу теб, тогава нещата сработват. И ако ти си лидер, да речем на една държава, и си харизматичен, представи си какво можеш да направиш развитието на тази държава. Или на една фирма, хайде да не е държава. Или вкъщи дори. Това е харизмата. Накратко. Иначе на курса и ще разберат. Да, за тези, които искат да видят повече за курса, ще оставяме линк в описанието. Можете да разгледате. Между другото, от тук идва идеята, че си Майкъл Джексън. Много благодаря. Човек, аз такива неща не съм виждал. Не знам дали мога да намеря в интернет. Има места, на които ти влизаш за тия курсове и те са не на крака. Те ще фърчат сутие и още малко. За сега не са фърчали, но ще опитам да помоля. Натам отиваш. Страхотно е. Това, което даваш на тия хора, е страхотно. Последния път напълнихме зала едно на НДК с, както казват младите хора, пръскаше се по шевове. За какво говорим? Да. И то без да сме така грубо нахални. Реклама ли искаш да кажеш? Да. Да, това е факт, че да. Всичко трябва да става с такт. Деликатността на отношението си ти с хората е много важна поради една проста причина. Колкото по-близко си до ума и сърцето на човека срещу теб, толкова повече те разбира той. Защото ума и сърцето са различни неща. Тото. Но нещо, което аз съм забелязал при хората в днешно време, това е съвсем мое си отклонение. А пък ти ще ми го обясниш. Аз по-скоро ми е просто въпрос дали е така. И ако е, ще искам да ми дообясниш защо. Прави впечатление хората как съществуват. Под влияние на главата си много. Много изцяло в мозъка си. Затова и казват най-вероятно абе, къде ми беше главата? Нали, в този момент. Но са станали роби на главата си. Мозъка каква функция има? Не е ли повече функция на крайник? Знаеш ли, аз ще ти отговоря малко по по-различен начин. Не по този, по който най-вероятно очакват твоите зрители. И мозъка, и отвъд мозъка са функция на съзнание, мисъл, която търси своята реализация. Мозъка иска да изказва мисли, за да се реализира. Душата иска да изказва мисли, за да се реализира. Всичко това, което се случва с нас, е пряка функция на мечтата ни за реализация. И когато тази мечта се докосне до най-съкровенните ни желания, тогава някак си ние осъзнаваме оной, което всъщност сме търсили винаги. Ето така бих ти отговорил.
онова, което сме търсили винаги, то е вътре в нас. То е, мозък е просто дума. То е тази думичка. Да. Аз мисля, че е това. Но това е моята гледна точка и не настоявам тя да бъде гледната точка на някой друг. Деца вика, ние не преподаваме и си говориме. Да. Разговор, те просто стават свидетели на това. Аз смятам, че мозъка, въобще главата, това е крайник на душата. Но тя е изместена, функцията му е изместена. Според мен, деца каза с две думи, мозъка е страхотен... Не, той може да ни играе много жестоки шеги. Как... Само и само за да постигне своето. Как да го формулирам, да ти го кажа, да не го се обяснявам. Мозъка е много добър служител, ужасен управник. И колкото може повече и да мозъка почва да побеждава в комуникацията душата-мозък, хората започват да правят много странни неща. Спират да слушат душите си. А според мен душата дава команда на мозъка. Тя му казва, виж какво? Искаш ли? И искам. Тази мадама, съм много влюбена в нея. Искам да се срещнем с нея. Направи нещо. 3 часа е, нощта е. Знам, че не трябва. Но направи нещо. И мозъка започва да мисли как да го направи, защото душата го иска. И според мен, когато човек се влюби, започва да мисли с душата си. И тогава душата дава команди на мозъка. Абе, защо изведнъж да говори за влюбване? За да ти обясна, че мозъка според мен трябва и е направен да извършва функционална услуга. Ама защо точно с влюбване? Защото е изключително чиста енергията тогава. Mm. Така смятам да е. Не знам, не съм толкова запознат енергийно. А ти влюбен ли си? Естествено. Това ли ще кажеш? Естествено, аз съм си влюбен в жена ми и то много. А сега в сина ми. Въобще нещата са страшни. Имам бебе на годинка и... 4 месеца, тати, ако не си така, извинявай. 4 ли са, 5 ли са, не знам. Вече не знам. В интервюто ти с Тодор Живков, с какво усещане си в момента? За това и какво усещане беше тогава? Тогава не знаех къде се намирам, защото да интервюираш Тодор Живков, който си гледал, слушал, ставал мирно. Не забравяйте, че аз не съм, нали, роден 98-ма година. Доста по-рано. Това, че изглеждам на 28, не означава, 6. Че... Да. Да. Много ти благодаря. Моля, пак за мен. Добър учител, добър ученик. Добре, кажи ми как след това изживяване ще се върнеш в телевизията. Гледай какво е в интернет, гледай какво. Тук съм... е Wild West, Дивия аз Запад. Аз съм в телевизия. Да, ма как ще си тръгнеш сега от тук и ще... Моля те, не се такова, ме стига вече, пичове. Кажи ми наистина за интервюто, това е живо. Чакай сега, ти ли го правиш това? Аз не мисля, че нещо съм усвидено. Как ми се искаше да имахме трудови договори и да бил в луна? Ама няма. Той даже този ми плаща да идва да снима. Тото днеска, стоя чуле, да, може ли да дойде, викаме ми, то нямаме 100 ети песа, викам. Симба, айде, ще намерим един стол. Е, сега не е Люба Колезич, ама става и така. Къде отидехме? Моля ти се, наши хората гледат в момента това интервю и викат, те, Тото, защото ти е Стойчо Кире, бе, батко. Моля те, питай го сега тук за харп. Питай го за и двамата следите и разбирате и от бялото братство и от такова. Айде поговорете си малко за тия неща. Е, айде, Лезар, аз с кога чакам? Ми, добре, де, аз искам да ми кажеш за Байтошо. Кога да ти каже за Байтошо? Сега като го гледаш това интервю, Какво ти липсва? Да си кажеш, ей, как искам? Колко млад съм бил и в същото време колко мъдър съм бил. Да. Защото съм задал, възможно, най-добрите въпроси за онова време. За онова време това бяха най-добрите въпроси, които можеха да бъдат допуснати в интервю с Живков и той да отговори нещо на тия въпроси, защото ако бях задал други, и вие ще съгласите с мен, той нямаше да отговори, разбираш. Тодор Живков, като не иска да ти отговори на нещо, няма да ти отговори, да ни прости Бог, че вдигаме пръха му. Така. Значи, не забравяйте, този човек на власт
Я ми кажете колко години, бе, младоци отворени. О, глупост. А? Колко? 35. А. Този човек на власт, толкова много години, вие не си мислите, че той е говорил с Тото и с Тойчо Керев? Да, тук става про за Брежнев. Да говориш с Брежнев, с Хонекер, да говориш с немските, с изобщо. И изведнъж Стойчо Керев и Тодор Живков. Боже! Къде е планината, къде е зората? И си давам сметка и за друго. Колко благороден беше той към мен. Чуд можеше да ме направи на салата. Можеше да ме направи на салата, както аз бих направил на салата всички. Всеки, който се опита да се избазика с мен в ефир. И то финно, тънко. Да. Ми аз не знам той с кой е подписал договора. С Чаушеско или с Малушеско. Къде отиваш ти, бе? Ми, той е разполагал с армия, с милиция, с хора, които... И спирам до тук. Просто спирам до тук. Защото нашите зрители ще се сетят много добре за какво говоря. Държавната машина, а държавна сигурност? А? Ей сега както си записваме това демократично и свободно, изведнъж влизат тук и ни изнасят на ура. Дрън, умълчахте се, нали? А, ти. Тогава ли ти стана интересно изобщо душевния това дух? Тогава. Тогава ли ти стана интересно тогава. За... Ай, ще кажа иллюминати, не знам що. Иллюминатите къде? Какво общо имат те с комунизма? Няма какво изобщо сравнение. Така ли? Тогава по това време ли започнаха да са ти интересни тия неща? Да. Как тогава, в условията, в които току-що описан, си успявал да намираш каквато да било литература за това? Когато имаш познати и приятели в чужбина, нещата стават. Аз все пак съм немски възпитаник, знаеш. И ми попадаше определена литература по темата. Започнах много сериозно да се отнасям към тази тема. Не само към тази, но и към други, свързани с нея. И си давам сметка, че образоваността е голям плюс за младия човек. Много голям. И когато сега някой... Ми, братко мили, защо отиваш да правиш интервю с, да речем, съответния човек, който може да те сложи в малкия си джоб, а ти не си се подготвил до там, че да прочетеш кога е рождената му дата. Виждал ли си такива случаи? О, да. Да, виждал съм. И както в България, така и в някои чужди медии. Но ще ти кажа, че това при руснаците и до ден днешен го няма. Следя ги много. Седи и американската журналистика. И тя не е само CNN. В никакъв случай. Аз в моя канал имам едно нещо, се казват мембъри. Това са хора, които могат да гледат този клип. Например, преди другите една седмица. И имат някакви привилегии в моя канал. Една от привилегиите тази седмица, която съм им дал, казах и кой ще е на гости за първи път. Им казах кой ще е на гости без да го видят от раз. Казах Стойчо Керев ми е на гости. Да. Исках да направя това, което ти направи с Тодор Живков. Там ти му задаваш въпрос и казваш, примерно, Младен Александров от Враца пита. Да. И аз им казах, вие искате ли да го питате нещо? Аз имам възможността да си говоря с него, но вие също ще, имат, също ще искате да имате възможността да му зададете въпрос. Е, предоставяме вие. Ето. Веселин Добрев каза поздравление за това, че си говорим. Има ли материал, по който е искал да направи предаване, но да се е чувствал застрашен и да се отказа? Много хубав въпрос, много хубав. На Леско. Имал съм няколко такива епизода в живота си. Единият беше в Москва, когато бях. Но няма да кажа, и до ден днешен, няма да кажа за какво предаване ставаше въпрос, но пътувах до Москва с екип и предаване не стана, но се поразходихме с Москва. Второто интервю е интервю с Ник Поуп, което още не е станало. Това е един известен уфолог и виш британски служител в правителство британско преди време. Имаме още няколко случая такива, които са свързани по-скоро с работата ми на журналист, отколкото с моята персона. Да, но си се почувствал застрашен. Физически. И физически. Това ще кажа, дали е имало просто заплаха,
Физически, физически. Или... Ужас, как се оправяме в такива ситуации? Аз никога не си позволявам да предизвиквам Бог и съдбата. Да ги предизвикваш? Да. Това означава само едно. Какво? Че има вариант, в който да ги предизвикваш. Да. Значи имам и много други варианти. Да, дай ми пример. Как така? Ненормалнико, не се ли сещаш? Аз може би сещам, но ние не сме само двама. Най-простият пример е... Не. Най-простият пример е да се умееш да накараш хората да се замислят и без да споменаваш това. Така наречения езопов език. Да. Сега събуди ли се то-то? Великото умение да казваш, повече да говориш много. и да казваш още повече, а не нищо. Има някои, го могат и да. Навратно. Да, защото аз мога да кажа едно изречение и то да е за 10. Да. И току-що ти го показах. Факт, но искам да се задържиме на въпросите от гостите, защото тук имаш тая тема. Добре, давай. Сега ще ти кажа, една мадама беше задала. Абе, аз трябва ли да им чета имената? Да, разбира се. Ненормални, ако ги има, ги чете. Имаш един за Хеопсовата пирамида, питаше нещо. Добре, дай. Не мога намера. Не, това е много дълго. Ето така трябваше да водиш с Байтор интервюто. Нали? Е така. Не, това е много дълго. И Кеворг да влезе в студиото и да ме гръмне. Не, много интересно. Не, това е много тъпо. Как се чувствал до Тодор Живко? Не, това какво това говорихме? Ние го казахме. Поред него, какво има в... Това е интересно. Ето това беше въпрос от тази дама. Няма па да й кажа името. Да виж, че па няма. Е, хубаво, добре. Аз ще го намеря. Какво според тебе има в дупката в Царичина? И има ли изобщо нещо там? Според мен. Според теб, да, ни го има нещо древно. Според мен. Тук не искам никой да мисли да разсъждава в тази посока или да му налага мнение и становище. Но според мен има нещо древно. Познавам Ели Логинова, разговарял съм няколко пъти с нея. Имам интервю с нея в моя и аз имам YouTube канал, да не си само ти. Верно, как се казвам? Стойчо Керев. Здравей! Знаеш кое е много хубаво и любопитно? Че и двамата на единия канал е Тото Ютов. Чакай сега, от един на сайта ми. А на другия на Стойчо Керев. От един на сайта ми. Ето сайта. Ето тук виждаш Ютуб къде пише, а? Къде е това? Не вижда баба. Колко си ненормален, бе! Ето виж това момче. Я виж колко сабскрайбъра имам. Абонирайте се за Стойчо Керев, че го настигнах. 143 мали са 100 хиляди отгоре, човек. Това е жестоко и тук... Сега по време на пандемията, да. В момента, в който ти пуснеше нещо, ставаше вълна. Ма вълна! Да. Във Фейсбук, в Ютуб, навсякъде беше... Гледайте. Еми, виж предаването за Левски. О, много исках си говорим за това. Особено как път ти си от Карлово Ботев. Нали? И как път тези... Какво? Помниш, бе! Врачански! Да, ние имаме. Еди, какво си? И как тук се отиде тази история за Ботев така... за Левски така интересно? Няма да я разискваме. За да видите епизода, отидете в канала на Стойчо Керев. Новото познание. И цъкнете да видите епизода, ето го тук, другата история за познатият Левски. Ти между другото, имаш ли мнение по тази тема? Имам много сериозно и съм го изказал. Не, имаш ли... Чак само да ти покажа. Укриваните истини. Ами ние имаме ли доказателства, че са истини, с изключение на това? Имаме. А ние що не ги учим, бе? Защото стоят в архива на Султана или в Турция, да речем, в момента и защото българската държава инвестира в друго, а не в една приятелска среща на колеги историци, на която дайте колеги от Турция, ето ви, ние пък това, вие пък онова. Тук да. На Балканите историята е толкова умешена, че ние, сърби, македонци, моля ти се, гърци, турци, румънци, власи, всякакви хора са стъпвали по тия земи и ние се правим на звездолети. Звездолети? Ти смяташ ли, че имат значение... Звездолетите ли? Имат ли значение тези държавни...
наименования при хората. Точи като македонецата, като онзи е влах и няма народност, понеже в България, сърбин или такова, румънец или остава. Има ли значение за човеката? По комунизма имаш. Не, сега. Сега няма. Нали? Сега няма никакво значение. И ние как почваме да се чувстваме, когато знаеме истините, и то укриваните истини, за Левски, и как се чувстваме, ако не ги знаем? Ако сме интелигентни хора, се чувстваме недобре. Ако сме неинтелигентни, ние все едно и казваме майката. Под това? Да. И добре, ти какво искаш тук сега да направиш? Да провокираш? Повече мисъл за хората, които, без които ние нямаше да водим този разговор в това студио. А относно външните белези? Външните белези на хората, те ли оформят душата, или душата оформя външните белези на хората? Що те казват? Ай, виж толкова хубаво, голямо ботево чело има. Значи е умен. Истинският човек си личи. Той е такъв, какъвто Бог го е създал. Той е това, което винаги ще носи в сърцето и душата си. Твоя син и след 100 години ще носи това, което е кодирано в него. Виж аз как кодирах да живее 100 години. Това се засмях, да. И то ще го кажа. Их, 100 години. Вярваш ли в тия неща? Вярвам. Виждал съм ги в чужбина, в Индонезия, в... Виждал съм ги в Азия. Ти в Азия. Исках даже наши, че се обадих да поръчам азиатска храна. За да те посрещнеме с азиатска. Е, къде е? Еми, айде, не, айде. Не. Айде, корона. Да, може да е звънно. Някой има телефоните. Да. Та поръчах и азиатска храна. Исках да те посрещнеме с кранзи. Искахме да... да... Исках да си говориме за там. За ученията. Не знам ти дали. Добре, за вкъщи ми я поръчайте. А, може. Остави адрес. Остави адрес да ти я, да ти я изпратим. Тя си е за тебе, така или иначе. Да. Разбираш. Ама щом го казваш и е да. За мен, си ми я поръчайте. Аз ще си я платя. Не се притеснявайте. Как се навида на това приключение, бе? На кое приключение, бе? Заминавам за Азия и... Ма как да не се навиеш, бе, тото? Ма при толкова много комунизъм, който е в главата ти... Ма ти разбираш ли, че аз си отварям тетрадката и виждам комунизъм. Отварям се чантата и виждам комунизъм. Отивам в кафето и виждам комунизъм. Ми не става така. Душата иска да се образова. Да. И когато отидеш там и си дадеш метка, разбира се, ако можеш да... Добре, нека да сменим тази фалшива снимка на Левски. А, да, обичаш. Добре, ето. Извинявай. Да. Тази и когато се... хвърлиш приключението Азия, ти разбираш един такъв широк... Ма там са бедни, бедни, бедни! И той нахилен! И той нахилен! Ти аз го питам, защо бе, приятелю? И той вика, Бог! И те заковава, ама като с Тесла. Знаеш ли кое е най-важното за един човек? Според теб. Добре, кажи ми, според теб, кое е най-важното за един човек? За мен е душата. Вярата, да кажем, защото аз съм така. И смятам, че без Бог нищо не е. Първо е това. Това съм съгласен. За мен най-важното нещо е учението. Ученето. Ученето на това голямо приключение живот. Ние влизаме в него и излизаме ненаучени. Излизаме ненаучени. Да, затова се прераждаме и продължаваме да пътуваме. Да, има някои неща, които се случват в сегашните животи на хората, за които те са толкова ядосани. Вярваш ли, че ако на един такъв човек просто му се обясни спокойно, това е пътя на душата ти в този живот, има причина да е така. И може би лечението на тази цяла твоята ситуация е точно да я приемеш. Но ако хората не познават това, че душата им не е тук за първ път и се тюхкат цел живот. Такива хора имат ли нужда да срещнат някой като теб? При мен идват само хора, които искат да си поговорят с мен. Този човек ще срещне друг човек, с който иска да си поговори. А защо цялата тази това душевно развитие и изобщо Бога и всичко това, защо всичко това се случва на изток? Той тук се случва. То се случва и тук. Но ние някак не му отдаваме значение. И тук се е случвало много години преди да се случи в Азия.
Но когато насочиш мисълта към място, което е пълно с загадки, с интересни гуру, наименуванията, учители и наименувания също, да. И изведнъж, хоп, хората се хващат за това. Българската история, особено древната ни история, да не мислиш, че не е по-малко, а нашата писменост. Там ли е мита? Но ти много хубаво каза. Не там. И тук, но някак си ние му даваме повече значение, чест, виждаме го повече, говорим повече за него. Дали бихме могли с тебе да намерим някакво общо, някакво общо между огромните статуи на Великденския остров, mm-hmm, и техните шарки по, mm-hmm, кръста им, да го намерим общо с българските корени? При положение, че се задаваш сам този въпрос, дали не си го намерил вече? Това е моя вариант, моята версия е това. Преди много години четох една доста сериозна книга, която казва, че всичко на Земята е произлязло от една единствена космическа нация, която идва тук, осеменява и започва едно развитие на човешката цивилизация. Говорят и за много, много хиляди години назад. И когато днес се вглеждам във всичко това, си давам сметка, че може би тази теория е вярна. Те не са само Великденските острови. Това е малка частица. Египетските пирамиди, а индонезийските острови, а руските степи. Здравей! Тогава имало ли ги атлантите? Аз мисля, че ги е имало. Аз мисля, че е имало атланти. Мисля, че е имало леморийци. Не може Земята да е на 4 милиарда години, според науката, да, и някакви си скромни земляни да са живяли, т.е. ние, при положение, че дори и последните изследвания говорят за това, че ние се чувстваме недобре от гравитацията на Земята. Хо, това са за първ път го чувам. Ей, браво! Давай! Това казал значи ми, че... го! Това какво искаш да кажеш това? Искам да кажа, че сме деца на космоса. Защо сме така добре забравени от родителите си до момента, кой в който казва, в момента ние всички се чудим. Не. Какво? Информацията за това, че ние се чудим дали сме сами в космоса. Сега то е налепо. Хората, които се чуват дали са сами, нали, това е налепо за теб. Значи... Но защо те не контактно, защо няма контакт между нас? Абе, момче, кой ти каза, че няма контакт между нас? Изгледай внимателно записа. И ми кажи колко концепции ми каза, които са ти подсказани. Да. Не е хубаво да дам записа. Сещам. И като се сещаш, мисълта какво е, бе? Прощавай за груби израз. Кажи го бавно и ще го ползвам него. Мисълта какво е? Е, бе. Това значи ли, че ние не мога да използваме цялата нея? Означава, че и отвъд дори. Как си стигнал ти до тези... Централно директни изводи ли? Аз пътувам много в сънищата си. Осъзнато. Виждам светове, които биха стряскали. Тото... Ти как започна да ги осъзнаваш тия светове, бе, Стойчо? Това идва още с така ученическите години. Тогава изведнъж усещаш, че има нещо в тебе, което е различно от всички останали. И когато го усетиш, когато го почувстваш, ти си даваш сметка, че или си склонен, или не си склонен да продължиш тая посока. Ти защо, например? Виж ли колко е простичък въпрос? Ми защото те влече. Защото сърцето и душата ти го искат. Защото всеки интелигентен човек, просто не искам някой сега да ме обвини, че съм идиот, който прави разлика между интелигентни, неинтелигентни, средноинтелигентни и така нататък. Но всеки човек има право на избор. Твой избор е такъв. Моя е такъв. Ние сме деца на космоса. Трети път го казваш това. За да го запомнят. И го казвам силно, за да прозвучи ясно и категорично.
Това означава ли, че божествената теория, теорията на Бог, Адам, Ева, Библията, християнство, религия? Дори и там това присъства. Е, да, но никой не ни е казал или оттам са ни казали за това. Защото кой е Бог при това положение? Ти какво очакваш? Сега да нахлуе тук и да каже: о, тото, здраве, аз съм Бог. Бог? При това положение има ли? Да. Това е, за да не сме по жълтите вестници, нали? Затова е да. Бог е плод на нашата мисъл, за да се чувстваме добре ли? Или той, е наименование на някаква енергия? Той, може би, освен енергия, освен всичко останало, за което хората говорят, освен моето виждане за него и моето отношение към него, е преди всичко силата, която ни прави вечни. Ние сме космически деца и в царичина в дупката има... Разбираш ли колко сме малки и дребни ние? Ти представяш ли си... Аз дори не мога да си представя колко сме никакви в тази вселена. И всъщност колко сме големи, за да ни съхраняват. Да ни съхраняват? Опазват, щадят, учат, развиват. Да, има някакъв по-голям план. Като говорим за планове, има... Да не стане скучно предаването. О, да, много е скучно. Добре. Има едно нещо... Бяло братство. Няма виждаш какво го обясняваме. Бялото братство има черно братство. Да. Черното братство има публикуван план. Mm-hmm. Как така публикуван план на черното братство? Аз просто не знам как да разсъждавам върху това. Бялото братство пък. Видяхте ме някакви неща. Аз не знам как да разсъждавам върху това. Ми не разсъждавай. Защо? Продължавай по своя път. Ти разбираш ли, че колкото пъти ние се отклоним от нашия, толкова ние влизаме в друга енергия. Не влизай в неща, които са далеч от съзнанието ти. Когато ти бях на гости, си говорихме точно за това. Е. И ти знаеш какво? Тогава ме попита Ери Коси за нещата в отвъдното. И аз тогава също ти казах, за къде бързат? Що бързат да се роват там? Да. Оттам си има врата. А. Да, но ти не ми даде отговор. Не. Това исках да чуя, да видя дали ти им... Сега дадах ли те? Да, имаме сходно мнение. Но любопитството не значи... Това не значи, че не трябва да... Не трябва да знаеш. Може да не ти влияе на това, което правиш на твоя път. То. Но знанието има ли общо с това, което ще организираш като път в последствие на там? Ти слуша ли ме въобще от самото начало, какво ти говоря? Айде сега, слушам те. Е, слушаш ме. Ами аз го казах това за знанието. Искам да сме... На тия хора да им стане и на тях ясно. Ами естествено, че има, бе, братко. Ето мили. Така кажи. Естествено, че има. От днес насетне си го служи като номер едно максима, че да. Знанието е това, което определя всичко останало. Ако аз знам как да изкарам 2 милиона, а ти не знаеш, кой ще бъде по-богат? Гутен морген. Гутен так. Вигаете си. Кое е гутен так? Какво значи на немски това? Само съм го чувал. Добър ден. Аха. Гутен морген, добро утро. Гутен морген, гутен так. Да. Е, яко това е яко. Яко. Слабо. Я виж сега. Това е само заради двата пръста. И той прави така, аз правя така. Ти защото си сталинист. Това е щупено. Това е щупено моето. Моето е щупено. Добре, щом не искаш да ми кажеш кога в дупката царичина. Нема ти кажа. Веско няма да ни каже сега. Сега съм бил в дупката в царичина. Да, но беха занесли пръст на Ванга и тя каза какво има. Оф, сега и Ванга ли съм, бе? Като телевизионен продуцент. Ага. Как се чувстваш? Зад кадъра? Или отпред? Виж сега, ако съм груб сексист, ще ти кажа, че зад кадъра ми е по-добре. Да, не, наистина. Но ако съм професионалист, ще ти кажа, че професионалистът се чувства еднакво добре и отпред, и отзад. И отпред. Професионалист си. Ти си професионалист. А когато даваш на... Имал ли си предавания, в които не си ги водил? Ти си бил продуцент?
А, да. И то доста. Как се чувстваш, когато имаш неща, които искаш ти да питаш, а пък водещия ти? Никак. Е, нормално. Какво бе? И нормално се чувствам. Не мога сега. Аз им, не съм им крещял много в ушите. Много? Но съм им подвиквал някакви неща сега. Какво толкова? Ти, доколкото знам, ти си продуцент на предаването Размяна на съпруги. Да, и освен това на Пирамида, на всяка неделя заедно под ръководството на Кеворкян и на Диалози и на още... Да, но това ми изглежда най-странно за... Размяна на съпруги ли? Да. Това ми е най... Моля, стоечки... Про БГ? Да. Размяна на съпруги? Да. Аз бих... ако някой ми каже, знаеш, че Стоечки Ръв е направил размяна, много точи, аз чак съм на души, на вселени. А то размяна на съпруги, а кой е? Съпруги. И то е същото, размяна на души и на вселени. Ало, слез на земята. Гутен морген. Гутен так. Къде отиваш, може би? Не, размяна наистина. На съпруги е точно велико. Това. Размяна на души. Да, на вселени. Не, жената е вселена. О, ти кажи на твоята жена, че не е вселена, да видим. Нали? Жена ми е вселена. Да. Трябва. Жените ли са вселените на мъжа? Това ли е смисъла на мъжа? В нашия свят все още да. В нашия? Свят все още да, защото в моя и твоя. Ага. Абе, мъж без любов, какво, готов ли е на война? Той зависи, може да е любов с друг мъж. Правил ли си регресия на такива? Не. Но съм запознат и с едната, и с другата тема. И ще ти отговоря така. Когато две души се съберат и се намерят наистина, те остават завинаги. Нали си виждал колко наши родители, познати, ма изкарали 20, ма изкарали 30 години, ги виждаш, те са и се прегръщат, и се обичат. Ето това е. И това ти пожелавам да ти се случи. Трак, кодирано. Аз и траем. Защо като ние с тебе сме се виждали? Ние сме се виждали два пъти. Единият път в твоето предаване, един път в моето предаване. Mm-hmm. Какво те кара винаги да ми кодираш нещо хубаво? С родни души. Ай, стига. Е, така сега ще... говорихме за това и ти сега, ай, стига, бе. Би ли ми казал... Ти даваш ли си сметка колко приличаш на мен? Не, но майка ми си дава. И ми го казва често. И аз съм... Стига да викам сега, не го... Помниш ли ме като млад? Да. Малко преди това предаване, което показвахте. Верно. Тото, баща ми ми казваше... Тото. От нищото. А той не е между живите. Виждал ли си Тото? Твое Тото? Скоро. Не отдавна. Знаеш какво стана? Много, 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 много наскоро. В една регресия. Разбрах кой е Тото. Излезна, че всъщност е съвсем друга душа това. Обсесор. И? Ми не искаше да приеме, че е умрял. И? Изпратих го. Обаче, знаеш какво направи? Казах му, хайде. Изпратихме го, за да го изпратим, трябваше да викнем баща му. Извикахме баща му да го прибере. Той каза, татко тръгвай, аз тръгвам след малко. Сбогуваме се, това е важно за тях. Сбогуваме се. И той каза, аз тръгвам. И тръгва направо. Първият път, който го срещам. Той, аз казвам, хайде, чао. Човек, който ми води, казва, къде отива? Викам, тръгва си. Тя вика, нагоре. Направо, на къде отива? Казва ми, тръгва си, нагоре не отива. Вика, лъжете. Кажи му да се върне. Опита се да ме излъже. Тото се опита да излъже мене. И знаеш какво ми каза? Преди да тръгне да го преди да си тръгне. Докато отиваше нагоре, какво каза? Може ли да идвам за концертите? Тото е много див. Приятелю, големият учител от въдното понякога прави така, че ние да бъдем смешни
негови ученици. Дами и господа, Стойчо Керев. Готен морген. Готен так. Абонирайте се за каналите ни и се изкарвайте приятно, че ще отидем в други теми, които не вие няма да ги гледате. Благодаря ти за поканата. За мен беше огромно удоволствие. Благодаря ти за това, че дойде.